при натоварен график, но без тежки инциденти са работили екипите на спешен център през почивните дни в областта. Медиците са обслужили общо 448 пациенти, като 253 от тях са били домашните посещения, а на останалите са извършени амбулаторни прегледи на място, информира за телевизия Запад директора доктор Анелия Георгиева. Оказана е помощ на пострадал мъж при пътно-транспортно произшествие в местността Дървена край Сапарева баня. Пострадалият е получил контузия на главата и е бил настанен за лечение в Дупнишка болница. Трима души са транспортирани до различни клиники в София, като единият от тях е с множество наранявания, след като е паднал от високо, добави доктор Георгиева. На 8 и 9 април отделен екип е бил в Рилският манастир заради по-високата посещаемост. Медиците са дежурили от 9 до 17 часа, като са извършвали прегледи на пациенти без да се стига до настаняването им в лечебно заведение. Малък е бил броят на хората, прекрили с употреба на алкохол или храна. Имало е и хора, които са били с вирусни заболявания заради променливото време и рязката промяна в температурите. От спешен център обобщиха, че не е имало проблеми относно създадената организация, като общо 11 екипа са били ангажирани с оказването на помощ в случай на пострадали през почивните дни.